Здравейте хора, днеска сме на Гарвана и сега сме до някаква си къщичка до стадиона и сега ще тръгваме за Гарвана. Добре, ай хора напред! Идвай! Добре бе! Ай хора, Гарвана! Първата лампа! Втората лампа! Ей, тук се опроварих! Ей, той гордото! Уей! Ей! А? Айде, най-хубавото място мина! Ай, самолета! Самолета! Аз тук спирам, защото ще се убия. Иване, идвай тук! Идвай! Тука! Айде! Хора! Тук ще се убия. Идвай! Ай, тук е екстремното